Добре, значи смених мостовете, малко грозно, малко криво, но вече са 12. Май нищо се не вижда. Няма значение, сега ще го пуснем. Пускам го сега да видим, ще го бъде ли, ще работи ли. Пак ме къска го. Надяваме се да работи. Добре. Работи, пази си настройките от преди да гръмне. Така, сега, я да го тестваме да видим този път какво ще стане. Първия път 1606 мостовета гръмнаха. Втория път с 12 мостовета, пак такива мънички. 1600. Добре. Гръмжа гръм. Пак 1600. Супер. Така. 1600. Почти 1200 средно, 1600. Това е продължително 1600 пик. Супер. Там пише 200. Се вижда изобщо. Добре, сега 1600, защото тия кабели са много тънки, тук има тънки тръбички, там друг тънък кабел, загубена работа. Ама за пробата става. Сега дигнем времето. Така, 4 милисекунди, 5 милисекунди, интервалът е 2, значи интервалът ще го направим 4, така 4, 4, 5, 4, 4, 5, бъркаш копчета. Видим поне времето работи ли. 13,2 милисекунди, 4, 4, 8 и 5, 13. Браво, бе! Супер! Работи перфектно. Само иска по-дебели кабели и ще стане звер. Стискайте палци, продължаваме с по-дебелите кабели след малко.